Аз самия не мога да кажа колко на брой могили има. Това, което видяхме, е уникално и го няма никъде по света. Знаете добре, че траките са онази култура и цивилизация, която това е златната епоха на развитие на цивилизациите. Не случайно намираме съвършени изделия, създадени, направени от злато. Много високо ниво на развитие, интелектуално, духовно. И разбира се, ритуалите, които те правят, ги няма никъде по света. Даже са надминали турците, защото знаете добре, че тракиеца, когато почине коня, кучето, дори и жена му жива. И затова жените винаги са гледали добре тракийците да ни изтинат най-малко. Хубавото на това правителство, че има желание да гледа мащабно на проектите. Ще ви обясня защо мащабно е по-добре. Ние сега по европейските програми знаете добре как се казваше могилата, какво име имаше? Шушманец, че ми бяга от главата. Знаете, че 1 115 000 лева има, но те нямат да имат особено значение, ние ще го разкрием. Разбира се, това е по програма, ще ги усвоим. Но ако ние не седнем да изградим наистина една цялостна програма за развитието на района, като голям туристически обект, това разбира се, сещате се, че касае сериозно сядане на маста, сериозни проекти да се направят и наистина да кандидатствам за един мащабен проект, защото много е важно след това. След като изхарчим едни пари, да можем да намерим начин как го съхраняваме, как го опазваме, как го култивираме и как наистина започваме туриста да го доближаваме все повече до района. Едно по едно това няма да даде резултати. След като открием резни мелента, сеща се, че безстопанствеността отново ще разруши това нещо. Затова първата крачка, която трябва да направим е да се подготвим наистина да предложим всичко това под егидата на ЮНЕСКО да влезе като световен паметник на културата. За целта, току-що чух, че новина има от господин Дянков, разбира се, той е финансовия министър. Той знае какво има в хазната и какво можем и как може да тръгнем. Но това мисля, че са прилични средства и пари, за да започнем да правим проучване, лека по лека да оформяме инфраструктурата около тези обекти, за да може наистина се обживеете и да се работи спокойно. И едва когато ние имаме проучване, тогава вече може да отидем с определени готови факти и данни да кандидатстваме в ЮНЕСКО, защото няма как да представим 50 могили само пръст, купче на пръст пред ЮНЕСКО. Знаете добре, че това също е една тежка, сериозна организация. Трябва да сме горди, ето вече има това значение, че България е единствената страна в Европа, която е регионален център на ЮНЕСКО. Това значи, че ние сме един вид филиал на ЮНЕСКО за Югоизточна Европа в България. Ние сме вече фактор, вече и грузинци, арменци, черногорци, босненци, Хашим Тачи Минарден искаше да се видиме, той беше господин Дянков, точно защото искаме да ни поканат да видиме какво може да им помогнем и те да влезат в ЮНЕСКО. Така че това ще бъде вече този милион нещо вече е новина и тя е много сериозна. Това ще ни даде основание наистина да почнем много сериозна проучвателна дейност, на базата на което ние Министерството на културата ще седнем и ще започнем да работиме. И докато Бокове българка и докато ние вече сме някакъв фактор, наистина всички важни обекти български, наистина, които са уникални, трябва наистина да бъдат под закрилата на ЮНЕСКО и да ги направим световни паметници. Това е за ЮНЕСКО и разбира се, както тази долина, аз не знам, аз не бех идвал. Господин Дянков не знам дали е виждал, но това, което обходихме сега, е нещо чудовищно. Нали? Тази дума ми е паразитна, нямам по-добра дума да кажа колко всичко е мащабно, мощно, хубаво и колко е ценно. Разбира се, ние сме това правителство, което за първи път в историята на България сме направили наистина ясна концепция, карта, план за развитие на туризма и за първи път това нещо е направено в един дългосрочен план, наистина България да стане дестинация. Самите виждате ангажираността и на вице-премьера Дянков, на премьера често говори за култура. Това са едни процеси, които са много важни за бъдещето на България. Само по себе си вие всички разбирате, че щом тези двама най-високи мъже говорят за култура, това вече е приоритет. Да, разбира се. Аз ще повтарям, защото ние българите, когато кажем музей, когато кажем това, смятаме, че туризма е билетчето, което късаме. Билетчето е повода. Те са 5 евро, 5 лева, 10 лева. Това няма значение.
Но туризма е от летището до тук. Всяка минерална вода, това са пари, които остават на нашия народ тук. Сандвичи, кафето, което пият, хотела, в който спят. Това е туризма.